Давай, вот сюда как-то дыгнет, то что сбега. Я се запротестовал. Ну, конечно, добре се говорит. Паса, я не. Аз привиждам някой, что трябва се просто дали. Браво. Горчиво! Горчиво! И първо се свалка на време се състоя. Три хора се запознаме тук. На финтел. Да. По време на пленера се запознаваме на младо семейство. Нека да честитим. Не пожелаем и на всички пленери. И тяхните внуци да дойдат на този пленер. Това е пленера на Кунка, Бакалова. Добре дошъл в нашия град, добре